Най-много хейтвам, когато мога да изтрия 90% от красотата на момичетата с мокра кърпичка. Най-много хейтвам, когато всеки стане патриот само на 3 март. Най-много хейтвам разбитите красиви старинни сгради, които никой не оправя. Най-много хейтвам разтопените вафли от магазините, в които няма климатик. Успокой се, и ти и зрителите могат да се успокоят, защото Сашо не е станал хейтър. Това, което чухте сега, са само малка част от нещата, които вълнуват тинейджерите, включили се в конкурс под надслов "Обичам хейта". Всички между 13 и 19 годишна възраст, които вярват, че има кауза, която да промени света към по-добро, могат да изразят с видео или статус по своя, техния си начин, а най-добрите видеа ще бъдат прожектирани на 24 септември в Пловдив в рамките на фестивала Нощ Пловдив. При нас, за да ни разкажат повече, са организаторите на конкурса Емил Джасин, който е директор на Центъра за образователни инициативи, и Виктор Янков, фестивален директор на Нощ Пловдив. Здравейте, здравейте, момчета, много неприятно. Аз ви хейтвам, че правите такива хуй работи и ви питам защо. Нещо ми падна една калинка, тук си пазих за късмет. Хейтването ние го свързваме обикновено с нещо негативно, нещо отрицателно и не обичаме хейтерите. Това за нас е синоним на омразата. Да. Но според вас това не е така. Ами не е така. Хейтърът, всъщност, ако е истински хейтър, ще промени нещо. Другия си е просто мрънкач. Така ли ги разделяме? Ами как като хейтваш нещо? Като хейтвам магазините, които няма климатик, какво ще се промени? Число от климатици? Така се. Какво ще стане с нещата, за които ви пишат тинейджерите? Ами, с тези, за които пишат, ние все пак сме им казали, че това е зоната за мрънкачите. Там, където пишат. Но, ако искат да променят наистина нещо, могат да ни дадат своята идея в другата зона. Хейтерите. Чрез видео? Да, да покажат с видео дори идеята. Ние можем да наградим. Никой не иска да е холивудска продукция. Никой не иска специални ефекти. Никой не иска изключително актьорско майсторство. Искаме една страхотна идея. Дай примери за неща, които са постъпили и са ти направили впечатление. Ами едно такова нещо, то не направи впечатление само на мен, и на журито, и съответно на 1 ноември миналата година дадохме награда от 1000 лева на Климентина Ютерова от Троянското училище Васил Левски, която с едно лошо качество видео ни разказа една страхотна идея. Да купи електронни книги за библиотеката, тъй като книжните тела са се захабили много. Още следващата седмица тя ни изпрати видео, в което ни показа, че е купила книгите, че вече са напълнени, т.е. устройствата вече са напълнени с книги и са на разположение на учениците. Да, ето това е наистина страхотно градивно. Има ли достатъчно тинейджери, които действително искат да променят средата? Аз дори мисля, че са повечето тинейджери са такива. Мисля, че както си говорихме и с Деси преди да започне ефира, всъщност тинейджерите не са само това, което ние виждаме в клиповете с побоища, с насилие, с неща, които не са окей. Тинейджерите са много градивни, изключително креативни, крайно съзидателни. Между другото, някои от тях са пък повече дори съзерцателни, но те имат какво да кажат. До момента нямаше къде да го кажат. И понеже инициативата... Обичам хейта ще се впише в Нощ Пловдив? Всъщност Обичам хейта и въобще репортин се случва за 4-та поредна година от 5-годишното си съществуване в нощта. В рамките на фестивала, който има 150 събития за 2 вечери, 12 поредни години. Днес разбрах, че 12 години Анджелина Джоли и Брат Пит са били заедно. Има някаква кармичност в това, че тази година... Добрата новина е, че вие не се развеждате, нали? Но ние продължаваме напред много устойчиво. Нощта в Пловдив успява да събере много хора на едно място и да се събори едно клише, едно мрънкане до голяма степен, че галериите може би са нещо скучно. В музеите не влизат млади хора. Ние показваме обратното, именно с някаква работа в тази посока. Да, доколкото знам, аз не съм имал удоволствие да бъда между другото. Голяма грешка. Къде е Пловдив? Между другото, жена ми е Пловдив, тя е била. Вие предлагате алтернативи точно на тези клиширани от обществото места? Може би един от най-големите акценти тази година е алтернативната карта на Пловдив, който правим в отворени изкуства. Това показва един друг маршрут, друг поглед над чисто туристическия модел, по който принципно се гледа на Пловдив. Да кажем какво? На 24-ти ще се представи новото издание на алтернативна карта на Пловдив. Тя е разделена на различни маршрути и теми, като соцархитектура, Баухаус архитектура, Тютюневия град. Тя е такъв тип поглед над града, който е малко по-различен и ще има турове по новите квартали, включително места, които
подозирам, че не знаете, че съществуват. Да. Други акценти, ти казваш, че 150 са, нали, събития, но някои други акценти важни според теб? Определено тази година имаме много силна кинопрограма, която правим заедно с Американското посолство с късометражни филми, Оскари, Златна палма и Бафта. Автор и селекционер на програмата е Майя Виткова. Наша приятелка и седмичен коментатор. Идват двама гости от American Film Institute. Те вече са в София, разхождат се по улицата и си правят селфита. Много силна театрална програма с Британски съвет правим във връзка с 400 години от смъртта на Шекспир и кампанията Shakespeare Lives на лятното кино Орфей. Ще прожектираме за първи път в България нова постановка на Хамлет. Играе се от Максим Пи, която е жена и всъщност жена играе Хамлет. Така е. Това е жестоко, да. Много е готино. Да, това е на контра на създателя. Може би едно от най-големите неща, които вече са в Пловдив и на 17-ти открихме, е австрийския културен контейнер. Той е 4,5 метра, огромен, огледален карго контейнер, който е отворена сцена, на която правим прожекции, концерти, всякакъв тип перформанси и партита. И така показва как градската среда може да се промени и ще стои до 2020 година там. Охо, доста. А 2 дни не са ли малко, Викторе, за тази година станаха 4 с дългия уикенд, който се заформи. 4. В момента даже текат неща, които са част от нощта. Много голям workshop, който правим за дигитални изкуства. Заедно с Израелското посолство дойде много готин медиа артист от Тел Авив с нощи. И 48 часа ще работи с 20 човека, за това да правят експерименти, които ще покажат в нощта. Така, сигурно покрай организацията на такова мащабно събитие ви се налага от време на време да хейтите това и онова. Аз много бързо говоря, защото имаме 150 събития. Да, така е. Но интересно ми е, последно ти какво си хейтил? За да затворим разговора. Повечето са административни процедури. Те са много, допускам. Така че. А ти? Аз честно казано хейтвам чиновниците в МОН, но мисля, че те могат да се променят. Искам обаче все пак да ви подаря нещо. Разбира се. Това са тениски, които са с слогана "Вземи да свършиш нещо" свясно от песента на Керанов. Една страхотна песен, между другото. Чудесни фланелки. Благодаря ти. Ние ще ги носите със здраве. Тя Деси ще си го облича, като ме посреща сигурно. Вземи да свършиш нещо свясно, нали? Да, абсолютно. Колко ще те хейтвам тебе, ама сега след малко. Не, по-скоро аз тебе. Ако прием хейта като нещо градивно. Не, аз съм си съвършена. Поздрави, момчета. Благодарим ви, че бяхте наши гости. Поздрави на фестивала и успех с конкурса, така да се каже. И сега ще имаме победител, нали? Ще имаме 7 победители. 7? Деня на будителите ще разберем кои сте. Да. Така, сега насочваме вниманието ви към още едно полезно за духа и тялото събитие.